Здравейте! Не е нужно да инвестирате в скъпи машини за вашите проекти. Може да ги вземете под наем при нас в Ромстар България. Предлагаме малки мини прес машини с всичките видове глави, експандиращи на Милуоки за подово отопление, малка машина ремс с батерия, както и всичките видове глави към нея, манометри с вакуум помпа и големите пресови машини на ремс с адапторни челюсти за големите сана фитинги. За специфични нужди на клиента може да предложим и машини, които не са налични и не се предлагат за под наем.